Добре дошли на Кале. Най-скапаното пристанище. Де бе, скапаното пристанище. Ето, тук сме в момента на платеното. Спрял съм преди 14 минути. Не знам вижда ли, сега ще се види. Преди 14 минути. Часът е 4:45 българско време. Сега ще слезнем да видим какво става отзад. Така, за 15 минути. За 15 минути сме спрели. Гледай какво става. Майка ви деба, мръсна талибанска деба. Контрол, обаче вътре е празно, са направили момчета. Бърз контрол. Ето, какво се случва на Калайс. Ето отворено. И са направили контрол, брачейте. Ето вижда се тук.